Здравейте, хора, отново. Ще продължавам да се появявам с лицето си. Може отдолу да си пишете каквото си искате. Чувам някои коментари, че били сме станали банални, били сме се изтъркали вече, не сме интересни. Значи, докато си мислите, че сме виновни и докато бяхме в ареста и като говорих сутрин, обед и вечер за Денислав, ви бяхме интересни, сега вземем да говорим истината и сме ви интересни. Така, почвам да ви говоря отново истината и ще продължавам да ви говоря истината всеки ден, ако трябва. Така, Денислав Делчев, мъжът, който се правеше на кучи, не е луд, той се правеше и на луд, а Денислав Делчев не е луд и е здрав пълнолетен мъж, който има шофьорска книжка и работи бензинджия. Правиш се нарочно луд, за да и си направиха банкови сметки, на които вие хора му пращахте сумати пари. 1000 левове. Да. И сега са го погнали от прокуратурата и го питат къде му са отишли парите от банкови сметки. Също се обръщам към вас, хора, и вие да искате обяснение на Денислав и на родителите му за какво са отишли парите от вашите пари, които сте ги дали, за какво са отишли, след като Денислав Делчев е нормален здрав мъж, който работи бензинджия и има шофьорска книжка. В съда му направиха петорна експертиза. Че е нормален, да, и той си излезе напълно нормален и няма никакъв СОП. Сега ще обясня също какво означава СОП, защото много хора от вас не знаят какво значи СОП. СОП означава специални образователни потребности. Това означава СОП. Специални образователни потребности. Кажи до кога важи? Да. Сега ще обясня до кога важат тези специални образователни потребности, този така наречен СОП. Така, специалните образователни потребности са много относително. Те важат от 1 до 10, в някои случаи до 12 клас. Не повече. Ако лицето е оставало да повтаря, той пак се вмъква в тези специални потребности. Но Денислав Делчев не е имал специални потребности никога. Всичко е за пари, да, хората да му пращат пари, да ги залъгва и да им пращат 1000 левове. На времето, като бил ученик, той не е имал специални потребности. Но аз ви като шнявам за обща култура да знаете какво значи специални потребности. Той, като е бил ученик, не е имал и сега няма. И тогава не е бил луд и сега не е луд. Майка му и баща му взеха болничен на последното дело, когато ни беше, за да лъжат, че Денислав Делчев е принуждаван да снима въпросния клип. А той, Денислав Делчев, дойде при нас с Тошо и ни се молеше да се снима в този клип, за да стане известен. Много хора от вас ще кажат, как така е възможно човек да иска да снима в такъв клип, за да бъде известен. Аз сега ще ви обясня как. Хората, за да бъдат известни, са готови на всичко. Без цинизъм. Да, в някои филми за възрастни и там се снимат въпросните хора, за да бъдат известни. Ма той се е снимал, защото с цел Готи го е пратил с цел, за да може да се прави на маймуна. Той ни каза, че иска да лази, за да може да идва по участие и да му даваме пари от нашите участия по дискотеките. Той си го измисли, той си го предложи, той направи всичко. Да, Денислав Делчев във въпросната вечер дойде при нас и каза, не искам вече да работя бензинджия, искам като вас да хода по участие и да снима в реклами, да бъда рекламно лице. Омръзна ми да работя бензинджия. Той си измисли сценария, той си направи всичко. Той каза, даже на другия ден извъня за още клипове, обясни. Ние ми още клипове с него снимани. Той 2-3 пъти се е снимал с нас. Така че накрая на клипа долу ще ги качим и клиповите, с които аз доказвам, че Денислав Делчев е здрав мъж и че само иска да се снима и си е платил 20 лева на Стоян Карапанов подкуп, за да се запознае и да снима с нас. Да, той сам се е платил. Аз го обясних предното видео, ма нека пак да знаят. Те работа съм ги обяснявам, но продължавам да ги обяснявам и ще продължавам да качвам клиповите, за да може вие хора да ги гледат, защото още има хора, които си мислят, че Денислав Делчев е луд. Само мога да ви кажа, че в банковата му сметка има преведени 1000 левове. Може да се провери. Димитър, как беше Делчев Димитров, на баща му на името, банковата сметка. На баща му на името? Защо на баща му? Схемата е ясна. Качили сме и банкови сметки, номер и всичко сме качили, номерата на банковите сметки. И сега ще качим и клиповете. Как накрая той си признава пред съдов, че е дал 20 лева да се снима с нас. И всички хора в мола се смееха, защото знаеха, че това е шоу и няма никакво хулиганство. Да, ние допълнително ще качим клипове, с които казваме, че хора се смеят. Няма никакво хулиганство. Денислав Делчев, пак повтарям, Денислав Делчев е нормален здрав мъж.
майка му, баща му взеха нарочно болничен в съда. Те са лъжни свидетели, да лъжи свидетелстват, че Денислав Делчев е принуждаван. Ние ще искаме отговорност от тях, да ги питаме защо са лъжни свидетели, че Денислав Делчев е принуждаван, при условие, че ние имаме клипови, на които се доказва, че той плаща 20 лева подкуп на Стоян Карапанов. Денислав Делчев плаща подкуп на Стоян Карапанов, негов бивш колега Безенджия, за да се запознае да снима с нас. Значи, аз съм сигурен и казвам на тези хора, че ще лежат в затвора за лъжесвидетелстване, защото ще искаме детектори на лъжата, защо те лъжат, че е принуждаван и защо излъгаха цяла България, че е луд, като той е нормален. Банковите сметки също дотъчна. Хора, искайте им отговорност на тези хора, къде са отишли парите от банковите сметки. Вие сте ги дали тези пари, вас са ви направи на бълъци.